What, mate? The fuck? Still. Не знам, че. Сте вие, бе. Дял Корда, бата и Дърл. Пощи, бе. Избягах от зъбните хипси. Никой не те пита, бе. Не ми пукай, братле. Ще избягам, бе. Нека... Пощи. Кой ще ти идваш? Какво ми се гъдиш, бе? Дерил Дикси. Дерил Дикси. Че... Оооо! Get wrecked, mate. Здравей всички, добре дошли обратно в Minecraft Season 5, там на Боби, не знам как се казва, ама да. Моето се казва Minecraft and Bay Creatures. Или БГЦ, или Сено. Това много. Minecraft and БГЦ. И днес като гост имаме Дядо Коледа и Дерил Диксън. Накратко Еди Кереро и Пепката е дед. Пепката е той, а Дядо Коледа Еди. Куно е. Та, вие май не сте разгледали света ни, а? Като цяло. Ми като цяло не трябва да стана. Е, верно ли? Да. Еми, дядоко. Абе, по-шедеш. Значи, като цяло е това къщата пише, нали, тук си имаме жакузи. Тук всичко точно. Отдолу тук никой не може за зомби, защото долу има една гигантска тупка и да, те страги. Аха. Тук вече знаете какво има. Абе. Да. Втория етаж видяхте ли го? Абе, после ще видим втория етаж. Си взема надолу, покаваме кофа и са отиваме на втория етаж. Да се качваме от тука нагоре и опа, кое е това? Кое е това, пич? Парето. Май е играчо. Тук мога да седете да гледате пустинята. Макар че на вас не ви е пустиня, е някакъв друг. Някакъв друг картина. Е да, на вас, защото сме тежки. Това е как ти да е, пустинята. Това е така е барчето. Ще се натрескаме, шот. Тук ще е по-добре да сложите стълби. Следно са два етажа. Тихо е, няма ми кажа къс там, бе. Тихо е. Къ? Една секунда, къде са. Трябва, това е нещо много важно, трябва да стане. Е, пак и трябва, бе. Аре. Е, това трябва да стане. Така. Сега. Ще остат, къде си го не върху. Окей. Ще взема тука надолу, пичове. И това, пепката го знае, ама един не го знае, това е Enchanting Room-а. А тука влизаме и това ми е любимката стая. Това ми е Циганин Room-а. Където си правя разни полушники, там не влизи Бокук. Еми, какво правим сега? Еми, чакаме да спре то. Еми, той няма да спре скоро, защото е 2 часа явно. И решил да прави ремонт в... Това е нещо. Хахахаха, то пали Поршето. Гледай го, бе, брат, 2 часа е. 2 часа и ремонтира, бе, брат. Да, тука е Storage Room-а. О, ма, гъ, човек. Вие все още ме чувате, обаче... Човек, не мога, трябва да спрем епизода, човек. Спираме фико. Спираме го, човек. Спираме го. Край. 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 Ето ни обратно в играта. Да, брате. Майка му дева. Така. Най-накрая, ние докато чакахме пепката да дойде и да това спре ремонта вече стана. Нямам колко часа. Да, като цяло видяхте долу къща, не? Да. Да. Окей, тук си я знаете фермата, видяхте. Да, ето тук имаме напада. За крави цигания. И са апи, човек, като скачим от тука нагоре. Аха. Тука нагоре. Ставаме айрон. А защо тук има някакъв... Да задай тъпи въпроси, братле. Добре. Качваме се тука, отиваме тука и... Познайте какво има тука. Къща на дърво. Абсолютно нищо. Аре. А тука отгоре, пичове. Хм, ела сега видите какво има. Познайте какво ще има тук отгоре, пича. Къща на дърво. Ей, не, абсолютно нищо. Да, тук ще имаме нещо като плакче. БДЖ-то. Тук ще ни е БДЖ-то, да. Продължава към 1000 купчета напред, ако не и повече. Повече. Да. Аре, дайте. Като цяло е дълго. Пепка, иди да, брат, къде тръгна. Какво ще правим в този епизод? Сега, братле, ние на сега ми покажа метрото, новото Improved метро.
напротив. Ама трябва да събираме доста коблстон, нека да майнваме първо. Ма ние няма да се занимаваме по метрото. А какво ще занимаваме? Ние ще се занимаваме по станцията на метрото. На метрото. Е, няма да се занимаваме по тази, а, другата. Така че трябва да хванаме фана на метрото. Та никаква смучка. Никаква смучка, никаква случка, аре. Смучка, чакаме фанаха в метрото. Знаеш, аз... Да, вие отидете на другата, аз ще хова си взем хранавата, защото... Но само една пържа. Тук половината рейси са прекъснати. Е, ти и майнкарт, брат. Е, я оправите, да, трябва да правите релсите, чу. Еми, да, трябва да ги правим. Трябва да ги оправим. Ама ние не знаем къде е редстона. Е, научко. А, половината релси ги няма тука. А, някой трябва да взема релси. Не, имаме ги релсите всички. Еми, не, на едно място няма. Еми, да, бата, убеден съм, че ги има всички. Ми, не. Ми, да. Ми, не. Бъден съм, че ги има, бата, не ми викай ми не. Не знам, какво изпусна. Водата тук ще шла насякъде. Ммм? Водата тук ще шла насякъде, някаква така... Не е подредена като лавата. Окей. Бата, ние сме като някакви критици. Аз си хоп пеша на трета работа. Половината стон брик, половината къва стон, половината стон. Да, хоп си пеша работа. Те са ще много яко. Пеша си хвеш. Дома диньо. Пешачка, да. Е, тръгнах на другата страна. Тука, пушите, това не трябва така. Аз трябва да си довърши циганията от миналия път. Лаг. Това е само при тебе. Ще отминава... Не иска да знаете къде минава, човек. Къде минава? Майка ти, Иван! Ооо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 оooo Да, но тук е изхода. Не бе, какво правил си? Мале. Хе, бах ти яката статуйка. Коя статуйка? Е, ти как имаш мечове и храна даже имаш. Ми, да. Аз играх тук преди я. Той е играл тук, бе? Мисля, че е играл тук. Ма, нещо. Аз съм половината построител на метрото, бе. Ти барал ли си метрото? А, да. Да, ние го правихме. Там с епизод, ето него рекордна аудио. Той епизод, де ти изобщо не съм качил. Да. Някой ако мога храна ми да даде. Къде си, ай? Ето ме. Ей, вземи пепката отзади ти метна. Ех, вие сте много щедри, бе. Да, аз имам 8 месо. Окей, значи това така, свастика. Свастика. Какво ще правим по станцията на метрото? Да оправите една станция. Просто направите някаква красива, братле. Еми, хубаво, аре, някой да идва. Плавам да направим цялата Брикстон. Брикстон. Брикстон... Какво? Окей. Вика Брикстон. Стоун Брик, братле. Стоун Брик. Е, забрили съм, брат. Брикстон. Брикстон. Абе. Направих си инвентара на хуй, бе. Какъв? Rose of Nether, уууу! Как ще го направим, Пепка? Ми, имам една идея. Това е да имаш. Това ли не? Пълен си идеи. Напред, напред тега още на блокчета. А, е така добре, така добре, така ми харесва. Готови сме. Ига, така добре. Тук е красота, а? Да, а? Да. Вика, че е красота, а? Да, а? Ти не си видял това, човек? Станцията как я направих на уек? Ще си видял, брат. Супер, брат. Аз и не искам да виж. Е, мисля, че майнкарта един я полетя на някъде и си еба майка. Чакай, ясно. Ей го, чак там. И то полетя, бе. Стига, бе. Пенка. Чего е? ДНК. Пенка му казах.
ДНК. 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 Че аз въртна на линия ставам. Тук ще Що мяташ такова е, Петка? Ти хоши викаш на майка ти? Опа. Не си малко така. Аз ще експорна тук нещо. Аре, the fuck? Защото тук има редстоун торче. Еми е така, за да ти е свето. Чекай, заклявам се, първите пъти, нали, когато цъках Minecraft, там беше такова, спомняте ли си го това Innova Edit? Да. Ей, бях си го изтеглил това, нали, гледам някакъв прави торче, аз си бях наспамил редстоун торче в инвентара и не знаех, що не светят някакво такова, с редстоун торчове се осветявах, човек. Ни, аз ползах такова голд неща, смятам. Да, човек, много е жалко. Само аз съм ползал торча като нормалните играчи. Пепка, ти май имаш един клип, май дете си беше читнал, стрели ли, какво си беше читнал? Да беше само че стрели, всичко беше си читнал. Аз като разбрах, че може да си иновайдиваш всичко и без, да го правиш в англичдета е безкрайен, сеш си? Да, да. Да ти имаш безкрайен айтъм. Аз почнах да спама яко, човек, имаше някакъв епизод от старите ми дет, нали. Виждам и, а, вижте какво блокче намерих и то беше там хиляди нещо блокчета от Cobblestone на, в едно. То даже не пише номера, сещ си. То пише 111 май, 111 май пише като се бъде. Не, не, нищо не пише. Не, нищо. И защото беше един вид без кран. И викам, о, това го намерих в дънчен, това е рядкия камък, какво такова ги лъжам. И тия, къде не са играли хора. А това е хора, знаете ли какво, тази част, тук не я слушайте какво отговорим, а да имам пред, наистина може да ги намерят тия неща, не сме читвали никога. А, да, смисъл, аз да, просто правя шак. Да, да, не си правя шак. Да. Да става фън, бе. Да, да. Не вярвам, бе. Пустя ти ме просто. Нали, защото това... Трябва да си рекламираш профил в твоите си клипове. Твоите клипове, не в моите. Е, те хората се едно не те знаят. Е, мога да не ме знаят. Знаете ли? Аз така, малек. Ело, бе. Копирах ело едно преди много време. Бата, аз като видях, не то, един вид нямаше ЕО 1. И някой от нас се беше регистрирал като ЕО 1. Да, май Иво беше се регистрирал. Да, за да се ебава с това. Да, му беше написал, ефо ме копираш, нещастник. Нехи такива. Ами, какво се охрани, яко. Да, yeah, недъра яко, ара някой път си направим недър къщичка или нещо такова. Недър. Айде. Бате, Боби, огрифа тука портала в недъра, бате, направо. Аз ли? Да, ти. Аз не съм влизал в недъра никога. Верно? Да. Не, сериозно, виж ми епизодите, нито един път не съм влизал в недъра, чек. Нито един път. Идва нещо наречено извън камера. Някой друг човек. Да, Морино. Точно ти си, бате. Никога не съм влизал в недъра, ти кам, човек. Аз съм убеден, ма, че ти си го грузил така. Аз ти казвам, че не съм влизал в Нидър. Ви трябва да имам някакъв епизод. Чукни пет! Ви трябва да имам някакъв епизод. Ако може и да тичам, щехте до года. Човек, просто изгледай абсолютно всичките ми епизоди, човек. После виж, че нито един епизод не съм в Нидър. Аз съм убеден, човек. Пишете в коментарите, ако сте ми видяли в Нидър да влизам някога. Е, сега ще влезе, човек. Ако сте убеден, човек. Е, сега ще влезе вие. Може Боби Дългия да е. Не е бил той, аз съм убеден, човек. Е, и аз не съм, защото съм убеден, че не съм влизал в Недъра. Аз дори не знам къде те спам в Недъра на този урод. Ааа, не знаеш, а не знаеш. Значи, знаеш, че има Недър в този урод, нали? Не? Оооо! Е, това беше. Чули, бе? Джиджи. Не знаеш? Джиджи, норе. Ако искам, да се щупи Майнкарт. Кой е сложил тия, бе? Както си? Да, това е пепката го направил. Ти ли сложи както си, пепка? Да. Както си да. Яко. Ей, за една кофа ли, бе? Абе, вие тук храна нямате ли, бе? Не, човек.
Да си заклати. Ма да. Нямаме фулт чест, нещо такова. Не, няма... тук е. Къде ни фулт честа, брат? Тук ще разбрачим. Тук ще разбрачим фулт чест. Джурома, имаме фулт чест, да фак.